Институциите бяха вдъхновени от растежа на BTC и допринесоха 1,44 милиарда за криптофондове миналата седмица. Изпълнителният директор на BlackRock Лари Финк вярваше в биткоин и го препоръчва на всички. Съдът в САЩ прекрати делото срещу Доналд Тръмп за незаконно съхранение на секретни документи. Популярното приложение за подслушване PIXLVRS обяви листването на своя PIXFI токен на 18 юли. Reuters, през второто тримесечие на 2024 година БВП на Китай е нараснал само с 4,7% под прогнозата, 5,1%. Централната банка на Руската федерация затвори статистиката на извънбурсовия валутен пазар. AKDO Games, разработчикът на PUBG Mobile и AFK Arena, ще пусне кликера AKDO Z в Telegram. Тръмп няма да отмени речта си на Bitcoin Conference 2024 в Нешвил на 25-27 юли. Bitcoin портфейлът се събуди след 12 години и прехвърли 1000 BTC. Проучване, през юни търговският оборот на борсите CEX падна с 17%.